Здравейте! Майкъл ста... Майкъл Панцер стана преди половин час и вече има готова песничка за записване. Биташе един от тия, където съм го поствал в Инстаграм. Последвайте ми в Инстаграма. Съжалявам за гласа ми. Малко е наебан, защото не съм свикнал толкова рано да говоря. Обаче ще записвам цяла песничка. Не баш цяла, минута и нещо тук. Тази част няма да използвам, защото не знам как изобщо да рапирам върху нея. Ето я обаче. И частта, на която аз ще рапирам, е Beat Switcher. Чакай. Че тук малко го промених, за да мога да започна директно да видя как ще се чуе. И горе-долу така е цялата песен. Това тук е изцяло аутро. Та реално просто трябваше да запиша за ето този текст тук. А не, за ето този текст тук. Което е примерно минута и нещо, минута и 20 да кажем. Това патърн също много ме кефи. Не питайте това за какво е. Не беше оригинално в песента. Преди малко го сложих за един бар, който ще направя. Та ще започна да записвам. Тук на този микрофон ще звучи невероятно дилейнато. Та не очаквайте да записвам тази част, защото просто ще звучи ужасно. Та ще паузирам всеки път, който правя барове. И след това ще пусна видеото отново да ги чуете. Окей, за сега записах няколко неща. Някои от тях още не са добре. Ще трябва да ги презапиша. Обаче да си имате някаква представа като вайба какво е. Толкова мазен, че ми трябва евтаназия. Панцера реди ги врат от тук като Бургас и пак под 7-та дивизия няма да ме спре и армия. Разбиваме чинете на рапета, влача го поета, сливам го с тапета и окопал с букета. Седнали да пиша, съм досаден като флегма. Рими толкова тъпи, че фантазия ти е бедна. Бедна ти фантазията, какви ги вържим с гвардията. Цяла мафия сме си нещо кът на бойко партията. Сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза и загубен ли играта. Става мисера на твоята каса. Еби педерас. И оттам нататък продължава. Директно джампинвам отново.
Обаче тук това трябва да го правя. Тук това трябва да го усиля. И няколко неща тук трябва да запиша отново. Защото на другите записи не се получиха добре. Но иначе това е идеята. Имам още няколко римички готови. И звучи малко по-добре. Ще трябва още да го усиля, за да се чува повече от бита. Защото бита е невероятно шумен. Чакай малко. Добре. Много толкова мазен, че ми трябва евтаназия. Панцера реди ги вратото като Бургас и пак от 7-та дивизия няма да ме спре и армия. Баса толкова силен, че от гроба бута спящия. Разбиваме чинета на рапета, влача го поета, сливам го с тапета и го копа с букета. Двуличен брат като монета, свалям те като бюджет, гърмете като самолета, забит дълбоко в кола седма. Седнали да пиша, съм досаден като флегма. Рими толкова тъпи, че фантазия ти е бедна. Бедна ти фантазията, какви ги върши с гвардията. Цяла мафия сме си нещо като на Бойко партията. Сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза. Изгубили играта, става мисера на твоята каса. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела. Кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Тук трябва да има още нещо. Губели играта, става мисера на твоята каса. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела. Кожи мата, става мисера на твоята каса. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела. Кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Сега толкова. Имам още 4 бара да рекордна и след това ще започна да поправям неща. За сега всичките рими са сложени и от тук нататък просто ще трябва да рекордна до 2 неща тук и тук, защото се доближавам до микрофона, е така прекалено много, като ми свършва въздуха. И да. Много толкова мазен, че ми трябва евтаназия. Панцера реди ги вратото като Бургас и пак от 7-та дивизия няма да ме спре и армия. Баса толкова силен, че от гроба бута спящия. Разбиваме чинета на рапета, влача го поета, сливам го с тапета и го копа с букета. Двуличен брат като монета, свалям те като бюджет, гърмете като самолета, забит дълбоко в кола седма. Седнали да пиша, съм досаден като флегма. Рими толкова тъпи, че фантазия ти е бедна. Бедна ти фантазията, какви ги върши с гвардията. Цяла мафия сме си нещо като на Бойко партията. Сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза. Изгубили играта, става мисера на твоята каса. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела. Кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Влизам аз и демагог и си правим бързо блок. Печели това, който прав направите на некролог. Ще те разпилим толкова брутално, че да те намерят пето, ще им трябва помощта на астролог. Нещо като на Бойко в мафията. Дева. Сега ще го оправя. Окей, мисля, че го направих добре. Имам още да поработя върху волюмето. Обаче за сега мисля, че... Чакай, че пак ще направя глупост. Добре, ето. Радио Веселушка. Толкова мазен, че ми трябва евтаназия. Панцера реди ги вратото като Бургас и пак от 7-та дивизия няма да ме спре и армия. Баса толкова силен, че от гроба бута спящия. Разбиваме чинета на рапета, влача го поета, сливам го с тапета и го копа с букета. Двуличен брат като монета, свалям те като бюджета, гърмете като самолета, забит дълбоко в кола седма. Седнали да пиша, съм досаден като флегма. Рими толкова тъпи, че фантазия ти е бедна. Бедна ти фантазията, какви ги върши с гвардията. Цяла мафия сме си нещо като на Бойко партията. Сядам
Сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза и загубена играта, става мисера на твоята каса. Еби педерас. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела, кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Влизам аз и демагог и си правим бързо блок, печели това, който прав направите на некролог. Ще те разпилим толкова брутално, че да те намерят пето, ще им трябва помощта на астролог. Чакай малко. Добре. Венецуела съм казал. Да съм повторил случайно 2 пъти картела. Ще трябва да махна тия тихите части. И след това ще е горе-долу готово. Дайте ми секунда. За жалост съм умствено изостанал. И не мога да измисля тук как да го забавя същия аудиоклип. Така че ще го рекордна това наново. И след това просто ще го пичдаунна с останалата част от то. Но иначе всичко друго е нарязано и организирано. Чакай, че не изглежда тук както трябва. Добре. Нарязано и организирано. Само трябва да го таковам това наново. Мисля, че за сега е готово всичко. Трябваше да сложим още един живан параметър. Но подробности вече имаме 15. Трябва да го оправя това. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела, кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Влизам аз и демагог и си правим бързо блок, печели това, който прав направите на некролог. Ще те разпилим толкова брутално, че да те намерят пето, ще им трябва помощта на астролог. Става мисера на твоята каса. Еби педерас. Сядам аз на партията, сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза и загубена играта, става мисера на твоята каса. Еби педерас. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела, кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Влизам аз и демагог и си правим бързо блок, печели това, който прав направите на некролог. Ще те разпилим толкова брутално, че да те намерят пето, ще им трябва помощта на астролог. Добре, официално не мисля, че имам повече какво да правя на това. Нека да чуем цялото копеле. За 15-ти път. Диджей, врътни! Вие слушате Радио Веселушка. Толкова мазен, че ми трябва евтаназия. Пак заради ги брат от тук като Бургас и пак като 7-та дивизия няма да ме спре и армия. Баса толкова силен, че от гроба бута спящия. Разбиваме чинета на рапета, влача го поета, сливам го с тапета и го копам с букета. Двуличен брат като монета, свалям те като билджета, гърмета като самолета, забит дълбоко в кула седма. Седнали да пиша, съм досаден като флегма. Рими толкова тъпи, че фантазия ти е бедна. Бедна ти фантазията, какви ги вършим с
гвардията. Цяла мафия сме си нещо кът на бойко партията. Сядам аз на покер, маса карти, мятам като фаза. Изгубили играта, става мисера на твоята каса. Деви педераса. Гърми ги кът Венецуела и се крия в мотела. Кожи махам кът картела, рзавам ги на клиентела. Влизам аз и демагог и си правим бързо блок. Печели това, който прав направите на некролог. Ще те разпилим толкова брутално, че да те намерят пето, ще им трябва помощта на астролог. Толкова мразен, че ми трябва евтаназия. Аз заради